Здравейте, приятели! Това е Crafty Easy Teams, нов клип, с мен е Зумаранг. Здравейте. Сега ще ви покажем новият плагин. Той е за Battleground, повечето видително са играли, да джойна. Пишете BG Join и пише 3 от 16, така някой е джойнал, ще го махна сега. За да можем само с Zoom да тестваме. Zoom джойнва е бързо. Че ли джойна? Да. Така, ами так чуеш ма? Да, чум да. Те аз ще избера... ще избера нинджата. Та, както виждате, даде ми Wooden Sword, Potion of Invisibility, Splash Potion of Strange, Splash Potion of Weakness и Potion of Fire Resistance. Сега си ги изпием. По принцип Battleground е около 6 минутки. Сега да излизам. Значи тук има кули, от които можете да си браните мястото. Сега да оберем нещата, които се спамват из мапа. Значи тук е едното място. От другата страна на моста има също. Пак се спамват така. Тук има голден ябълка. Сега вземем от тази страна. Сега ще обера абсолютно всички възможни нали. Така. Сега тук трябва да се затичаме. Паднах. Ще се качим от тук. Идеята е да се биете и ти имат с най-много килове накрая на тези, в момента пише, че остават 5 минути. Ти имат с най-много килове печелен. Всеки един е с различен начин обличен, с различни бъфове, уепъни са различни. Вие видяхте колко много избори има, ще вкараме и може би още. Ето тук даже почнаката е паднала във водичката, може да не ме целиш. Опа. Та, казвам накратко. Zoom. Има ли нещо горе или? Так. Митко. Да? Говоря, ти си ма чуеш. Викам ти. Не, ще... Свърлих моята. Що да не изи? Да, имаше една до... беше... Фак, скачай, нигър. Виждате, почти нищо не ми взима заради Fire Protection, Fire Resistance, което до някъде е добре, нали? Ава! Да изчакаме... Аз съм къщи, никой не ме вижда. Къв сте, че с Чиндрих? Къв беше това? Самурай ли, ко беше там някакъв... Сенсей май. Някакъв олигофрен. Ли беше? Някакъв олигофрен, там от зелените беше. Най-долу. Не от зелените ми, от светлосините. От зелените ми, от зелените. Те някои почнаки направо ги фърлят долу на той, между другото. Трябва да затворим стаичките горе. Да могат само като се качват отгоре ги взимат. Ако може сега ги затвориш, като аз търся Хармин почнаката, т.е. не стан двойката. Явно ще почакам. Та, на този блок сега трябва да спалне другия вид почнака. Ако мога да дойде, ще убия. Не. Ме бъгнал Майнкрафт. Сега, къде съм? Къде ме виждаш съм? Не знам, защо не те виждам на мапа. От Майнкрафт. Направо шак не да свърши играта. Аз искам да убия, да покажем като убия. Или, ела ти мене уби. Не мога да не кажа бъгна на Майнкрафт. Да, ти пък сега ако се махнеш, направиш. Ще се процеса, къде му си? Къде беше последно? Значи, ще ме намериш или до другото фонтанче някъде там. Аха, намерих.
Ето. Та отборите са по 3 човека, т.е. макс играчите са 6. В момента гориш за бога. Да, и в момента като вървя горя, ама. Ау! Ой, сега като се върна, така и мой ма удря. Да, върни се от удря. Чакай, я тук да удря малко надолу. Само малко надолу се върна. Настрани надясно. Чакай, а защо мога да удрям пък си не можеш мене? Хубаво, би има тогава. Ето, оправи се, тръгна да се движиш. Те обаче на мечовете ще са... уж са със сънбрейкинг, пък се чупят мега бързо. Аре, давай, налагай, май. Искам да им покажа друг. И като се реснете, виждате, че пак ви пуска в стаечката, пак сте Red Team, т.е. аз случая съм Blue. И да кажем сега си избрам, не се ичи. Има и танк, нали, ако искате. Но ето смикса на танк. Той е с стик, защото просто е с Resistance, Protection и Fire Protection на айтемите, плюс това има пошънки за Strange, Healing пошънки, върнах се пак на с меча на Сенсия, което е малко странно, нали? Айде, изгубих си меча. Те... Те... къде си сега? Сърнуваш на същото място, я знам. Но свърлих меча. И изчезва. Намерих. Ти ма би, ето. И... за ранг победи му дава, какво беше, спид и хейст за по 15 минути. Той е от нас, за сега. Ще се завърнем с... ще се върнем по-точно с още много клипчета. Очаква се създаването на няколко аренки. Очаква се качването на клип за Моп Арена, за някой пъгне. И когато напишете къра, следите от тези килове, случая съм 142, кога станете на 300, ставате PvP Starter, кога станете с 600 кила, автоматично ви качва на PvP Fighter, кога станете с 10 кила, автоматично ви качва на PvP Master. Добре, това е за сега, довиждане.